Здравейте! Жоро Игнатов съм от съдебен спор. С нас се свърза вашата дъщеря Бахтишен Мустафа. Тя твърди, че системно я заплашвате с убийство. Вярно ли? Не е вярно. Това никога няма да кажа на детето си. Не. Също така сте се заканвали, че ще я запалите? Не. Защо го твърдите? Защо лъжи сега? Защо лъжи? Кой ти казва това? От мене чули? От мене какви чули? Думи изричала майка ви? Защо заплашителни? Защо ли казваш на децата, че да ми запалят, да ми убият? Имам записи. По телефона записи имам. Какви записи имаш? Що пускаш децата срещу мене? Какво искаш от децата ми? Разбирам, че отношенията между майка и дъщеря са повече от вълшени. Защо така се случи? Ами питайте нея. За кого криеш децата ми? Кой искаш от тях? Аз не мога да си виждам децата. Аз направо се шашнах. За първи път ли се шашкате? Ами за какво са тия работи? До сега не сте ли го чували? Не. За първи път го чувате? Да. Другото твърдение на дъщеря ви, което ми е трудно да го осмисля, е, че сте откраднали петото и дете от болницата. Не, на 6-дневна възраст. Не е вярно това. Не е вярно. Ви сега, от Шумен... Искате ли да слезнете, моля ви, да. 200 пола по-долу? Тя остави детето си, слушай мъжа си, остави го детето и после... Аз не знам нищо. Ама ти що ми накара? Чакай. Аз не съм те накарала, мъжът ти накара. Остави детето, ти ми накара да остави детето. Боже, мили господи. Завременно, и ми изпъди от тук. Изпъди. След раждането, изпъди, да? Изчезва и детето ще ти хвърлят отгоре ни. Къде е сега петото ви дете? Не знам, тя ще каже. Тя защо? Вие сте майка. Защо трябва бабата да казва? При нея е детето. Вашето дете е настанено при бабата, така ли? Не е вярно. Детето остава в Шумен. Ражда и отива в Германия. Добре, ама от Шумен идват, да взема детето като приемно семейство. Аз се отказах. Не. От тук додаха, пак се отказах. Жалба направи, че няма да мога да го гледам. Това е положението. Повече аз детето не съм виждала. Детето на каква възраст е? Сега на 7 години. На 7. Добре, вие живеете с мисълта, че 7 годишното ви дете се отглежда от майка ви, негова баба. Така ли? Не е вярно. Не, сега при голямата ми дъщеря. Закарали е там. Извинявайте, вие знаете ли въобще къде е детето ви? И на мен ми идва да се хвана за главата. Защо именно майка ви държите отговорна? Със социалните се разбрала за 1000 лева. Ако ми дава, ти ще грижа за детето. Социалното тук. Отивайте, питайте социалното. Подписала си вместо мене. Вие не бяхте ли в състояние като майка да се грижите за децата, които сте родили? Аз за 2 години я оставих. После писмо ми дойде. Къде са другите деца? Грижите ли се за тях? Грижех. Едно годишно беше близнака. Близнаци бяха третото. Едно годишно беше детето, като ги оставя. И аз за това... Какво прави тя? Остава си децата при бащите. Колко деца има от колко мъже? Сега от този мъж 3 деца има. Близнаци бяха последните. Третите близнаци. Едното почина, сега 3 са. Така, от един мъж има 4 деца. Едното междувременно почива. Остава 3. Да, остава от друг 3. Мъж ражда 5 дете. От Германия забременял. Аз не знам от кого... Вас да попитаме. Колко пъти сте раждали? 4 пъти. Колко деца имате? Сега в момента са 4. Едното почина и в момента... Били са 5, едното е починало. Не са другите ви деца? Другите деца в Разград, при баща си. Защо вие не се грижите за тях като майка? Грижих, пратих пари да се грижи за тях. Пратих пари... Защо въобще сте ги изоставяли? Аз колко пъти съм... Защо ги изоставихте? Пиеше, ма бивше ми съпруг. И тя пиеше и се скараха. Дъщеря ви казва, че е била едва 13 годишна, когато вие сте я продали на съпруга и за 500 лева. Кой ви каза това нещо? Тя... Кой ви каза? Аз той разбрах, дъщерята каза... Как съм те продала? И ти си казала... Както го направих на майката и на тебе ще направи, си казала. Питай на дъщерята, извикай ги. Госпожо Мустафа, как стана брака с първия ви съпруг? Как се омъжихте за него? С Лели отидах на гости и там престанала.
Аз даже... На колко години беше? На каква възраст? Тя на 15 ли, на 16 ли. Сега не мога да... А вашата версия? 91 година. На колко години бяхте тогава? Септември месец. 14 и половина ли? 13 ли? По любов ли се взехте или имаше сделка? Не, Леля и закара. Майка ви получи ли пари от вашия брак? Така каза и децата ми. Откъде децата ви ще знаят? Децата тогава не са били родени. Вие какви ги плещите? Как ги да ги плеща? Как ще ви кажат вашите деца, че майка ви е продала, при положение, че вие сте тяхна майка? Там, като куче и после не се занимаха с мен. После доди, че съм избягала. Не съм се занимавала. Колко пъти съм отишла, водата е спряна. Тока им спряна. Все пари, все пари, все пари дадах. Да се плащат и децата да са спокойни. Разбирате ли? Аз съм една майка. Аз внуците си обичам. Ето майка, може ли да прави такова нещо? Що направи? Не си направила. Е, миналата година какво направи къщата? Какво съм направила на къщата? Черна магия, да ме убиеш. Как изглежда черна магия? Направо станах на... Е, тъй. А, от наркотика ставаш ти тъй. Ага. Наркотик... Дъщеря ви е наркоманка? Наркоманка? Това ли ми казват? Ами да. Лъжи я, лъжи я. Да. Какво приема? И лудува после. А, лудува. Ага. Какво се изразява нейната лудост? А, прави магиите, прави. Ага. Лудува. Не дей да лъжиш. Магиите ли поудяхте? Защо ме удари, ма тогава? Защо ме удари? Едно шише преди четири. Не дей да лъжиш. Преди четири. Не дей да лъжиш. Не съм ти ударила. Ей. Ти ме блъсна на пода. Три пъти. Що ме удари тогава? И каза, умри, умри. Едно шише удари, удари. От Германия донесли. Това. Лъжкиня. Ичкия. Ичкия ли? Ичкия. Ракия ли беше? Ракия. Беше? Не знам, аз не употребявам ракия, това, онова. Без алкохол. А, ударила, ударила. И викам, престан да пиш. И като полудя. Да го повикам ли? Къде е баща ми? Е така удра с ръцете ми. Къде е баща ми? Що изгоря опечката краката ми? Що изгоря? И ме блъсна на пода. Видам, аз не що изгоря? Бащата къде е? Аз се разведах. Не, не е баща. Не, не е баща. Аз се разведах на 80-та година. И оттам сетне край. Баща им за мен е умрял. И тя за мен е умряла. Аз на кафето слагам дето сметана, дето сухо мляко. Пък тя казала на децата, че съм слагала наркотик. Един чай пият направо с шашкаш. Аз един път пих, значи така се нервирах, че не може да бъде, да. Аз колко време ви държаха нервите? Такова нещо не съм видяла досега в живота си. Колко време ви държаха нервите от чая? Ами... Не цял живот, надявам се. Ами един-два дена, три дена, да. Нервирах се и повече не съм пил от това чай. Възможно ли е тези нерви да са били предизвикани от дъщеря ви, вие ги отдавате на чая? Не. 2012 бяхме от чая се нервирахте? От чая, да. И даже... Децата пият ли от този чай? Не, аз им забраних да пият. За пореден път ви питам, вие защо не присъствате в живота на децата си? Защо не се грижите за тях? Пари от 2011-та всичко. Ма не е въпросът да ги пращате пари. Въпрос е вие лично да полагате грижи. Непосредствено. Тук направих рожден ден. Не знам какво направих. Защо лъжеш? Аз как съм въгледала, бе? Аз как съм въгледала? И аз съм гледала. А? Какво си гледала? Едно годишно остави малкото. Кво си гледала? Как едно годишно бе? Е, колко беше? На колко беше? Не е въпроса да им празнувате рождените дни, а да се грижите за тях всеки Божи ден. Това случва ли се? Грижих. Ма защо говорите в минало време грижех? Защо сега не се грижите към настоящия момент? Е, тя ги тегли от мене. Аз как да се грижа за децата? Извинявайте, това да не са тук цигари, за да ви ги изтегли от джоба. Не? Това са ви деца, как така ще ги тегли? И що не е такова с мен и не говорят? Не знам, аз това се чудя, вие ми отговорете. Не съм пари, не съм такова, зато и се отказват от мене. Не... Намерал съм един мъж и ви казвате, ти не ви е баща, не знам какво, той ще ви бие. Не, не харесвате нейния партньор? Не е вярно това. Не е вярно. Децата знаят бащата си, аз не знам
Госпожа Мустафа също така казва, че задържате нейен багаж и дипломати за завършено образование, в резултат на което тя не можела да изкара шофьорски курсове. Какво съм направила? Багаж? Да, нейни лични вещи. Вие ги задържате и отказвате да ги върнете. Какви вещи? Вие как се изненадвате, като че ли наистина за първи път ги чуват? Мили в господи, а каквото има там. Дето съм купила и съм донесла. Покъшнина? Дето съм купила. Изпратиха пари, аз купих хладилник, бойлер, сателит. Там съм ги закарала. Там съм ги закарала. Един голям хладилник. Нейно обзавеждане, нейни вещи, нейни багаж. Не, има ли във вашето жилище? Не, нямам. Къв багаж? Къв ваше къв багаж има при майка ви? Как лъжи? Къв багаж ще взема? Как няма багаж, бе? Нали ти купи хладилник, фурна, всичко? Ваши ли са? Купили сте ги за майка ви или са ваши неща и си ги търсите? Сложих и казах, като купя къщата, ще ги взимам. Ама тя не ги дава. Госпожо Исмаилова, намирате ли вина у себе си, че като майка сте допуснали някаква грешка в възпитанието на вашата дъщеря? Тя възпитана беше, обаче като се омъжи и се побърка. От чая се побърка, от мъжа се побърка? От мъжа се. Да. Това е положение. Ти ми побърка, ти ми побърка. Аз ще те объркам, бе. Ти ми побърка, я. Е, дай ми децата тогас. Какви деца да ти дам, бе? Какви деца имам аз, бе? Виж как лъжи, я. Виж, не ти я срам, бе. Децата на каква възраст са? На колко години са? Децата най-големи е 25 години. Е, извинявайте, че той отдавна е навършил пълнолетие. Как искате майка ви да ви върне един 25 годишен млад мъж? Жалба давам да ми върне малкото. Да ми върне. Добре, за 25 годишния забравяме на секундата. Продължавайте с другите. За 25? Друго искам с детето. Следващия. Следващото дете на каква възраст е? 8 годинки ще направи сега. Така. Третото? И третото е всичките искам, ама тя... Годините помните ли им? Голямата дъщеря е 17 годишна. Близнака е 14 годишна. Продължавате да търсите 17, 14 и 8 годишно. Е, тук преди 2 месеца и такова месеца... 8 годишното във вашето представи, коя година е родено? 8 годишното е 2011. А сега коя година сме? 2018. Детето на колко години? 8. Колко имахте по математика? 7. По математика 4. Ще извиняваш. 4. Вие да извинявате, обаче ме съсипахте. По математика 10. 10. 10.